Здравейте хора, елате с мен в почивка за 5 дни в Велинград. Тук ви показвам пътя към Велинград. Ето го и хотела. И ето как изглежда и отвътре. Хотел Арте, 5-звезден хотел. Багажа ни и тук показвам и вътре хотела и влезнахме в стаята си. Много е красива. Ето тук спалнята, телевизията и като цяло много е хубава. И сега отивам да ви показвам банята. Има с две мивки. Тук ви показвам гледката към басейна. Дадоха ни чашки и още такива неща. И ето тук отиваме в басейна и ви показвам басейна. И ето тук сме в сауната. Ето тук ви показвам как плувам. И колко е голям басейна. Ето. Тук си направих спа процедура на краката. Харесвайте и последвайте за ден 2. Чао!